Днес ще ви представя това страхотно комплектче на Total. Има много готина тръщотка в него. 24 части е. Включително има и ключета. Ключетата са до десетка. Като тръщотката става и по-къса. Има 3 степени. И става супер късичка. Изключително приятен комплект. Може да го фърлите, да се вика, във всеки шкаф, във всеки кухненски шкаф, да си имате нещо под ръка, да си свършите, във всеки един автомобил и така нататък, защото даже и в раницата може да си го сложите, защото е супер компактен, може да свършите всичко с него. Има най-търсените торксове 15 и 20, PH битовете, PZ битовете и правите отверки, както и малко 6 грамчета, пак най-търсените и най-ползваните. Ето го комплекта, може да си спрете на пауза да видите какво се съдържа точно. И така, дет се вика, пак казвам, във всеки кухненски шкаф, във всяка кола или във всяка раница. Може да го поръчате на 0896244354 или да дойдете на място в магазина на улица Паисий Хилендарски 20 в град Сливница. И така, лайквайте ни и шервайте. Благодаря за вниманието.